Информационната система на фонд „Сигурност на електроенергийната система“ изисква използването на квалифициран електронен подпис за подаване на данни съгласно член 36 от Закона за енергетиката. След избор на точка на измерване, на екрана се визуализира електронен формуляр, в който се попълват данните съгласно изискванията на закона. Попълват се месец и годината, за които се подават данните, избира се вида на формуляра от падащото меню. Запис на въведените данни се извършва след натискане на бутон „Запиши“. От менюто вляво може да се изведе вече подаден отчет от минал период за преглед. Корекции на вече подадени отчети не могат да бъдат извършвани. Вие гледате видеоурок на eSign. Споделете с приятел, ако е бил полезен за вас. Благодаря ви!